здравейте, вие сте с още от деня. Предаването за новини, анализи и коментари. Ето какво сме ви подготвили днес. Кой на какво залага на старта на предизборната битка? За посланията на политиците и очакванията на обществото. Коментар на социалният антрополог Харалан Александров и анализатора Росен Карадин. И още. Вирусът, ваксините и страховете ни. В студиото очаквайте директора на Пирогов, професор Асен Балто. Първите ни гости в студиото са Харалан Александров, социален антрополог и политическият анализатор Росен Карадимов. Здравейте, господа! Здравейте! Да започнем с новината от деня. Депутатите приеха окончателно да има прокурор, който да разследва главния прокурор, въпреки критиките на Европа. В същото време вчера съветника по съдебни въпроси в Американското посолство заяви, че ролята и отчетността на главния прокурор не е единствения проблем на системата. Това ли ще е риториката от тук нататък в кампанията, която предстои? Мафия, олигарси, корупция. Това ли е част от обществения ред? Не е спирал да е част от обществения ред и от риториката. Политиците много обичат да се упражняват на темата за съдебната система. Между другото, аз съм напълно съгласен с гледната точка на представителя на Американското посолство, че проблемите са отвъд ролята на главния прокурор, която обаче е изключително натоварена с страст по две причини. Тя е много овластена и на второ място се занимава с обвинение. А вината в нашата култура е основен механизъм, чрез който се взима властта. И това не е само в политиката, а е в семейството. Един от основните механизми, чрез които родителите в патриархалните култури контролират своите деца, като им вменяват вина. Така че докато ние не преживеем този период от нашето развитие, аз надявам, че това ще се случи сравнително скоро, с ролите, на които е дадена по случая по Конституция или по някакъв друг регламент правото да обвинява, да посочват и да казват ти си добър, ти си лош, ти трябва да бъдеш наказан, ти похвален, винаги ще бъдат предмет на огромна страст. Тъй като една от основните критики към фигурата на главния прокурор е, че и особено към този човек, който изпълнява последните години и който извън съмнение е много активен, това е Иван Гешев, добре познат на всички, е, че той е много, че се държи политически. Най-често упрек от страна политиците е, че той се държи като политик, а не е. Истината обаче е, че политиците много преди да се появи Иван Гешев на сцената, започнаха да се държат като прокурори. Политиката на обвинението е един от така любимите жанрове на българската политическа кавга, в която всеки се опитва да посочи другия, да му вмени вина и да призове да бъде разследван, наказан, изпъден от властта или нещо такова. И не мисля, че това ще се промени, особено в тази ситуация на много изострени страсти и конфликти. Но това, което може би ще се случи с появата на метапрокурор, нещо като прокурор на прокурора, е, че очаквам да се появи наред с дискурса върху прокуратурата, да се появи метадискурс в нещо като разказ за разказите, които в момента са много различни и почти не се схождат помежду си. Може би този разказ, метаразказ, най-накрая ще се умее да обедини толкова разнопосочните, да не кажа конфликтни разкази за това, което се случва в българската съдебна система и ще доживееме малко по-голямо спокойствие около тази така важна част от демократичното устройство на държавата. Какво казвате вие? Друга идея, социалния антрополог даде съвсем друг разрез на проблема. Аз няма да говоря като юрист, защото не е това центъра на нашата тема. Не, разбира се, но то има своето политическо измерение при всички. Действието е рутинно, малко хаотично. То е изпълнение на указания от Брюксел. То ще бъде забравено след една седмица. От него няма да проистече нищо. И няма то да бъде центъра на предизборната кампания, това съм сигурен. Съдебната система, нейното състояние, може би ще бъде акцент в предизборната кампания. Но самата тема е прекалено елитарна за разбиране, за да бъде сърцевина на самата кампания. Който заложи на нея само в кампанията ще сбърка? Не. Който заложи на нея ще бъде разбран от много малък кръг от хора, което не е достатъчно, за да премине 4% бариера. Добре, да видим обаче кой към момента според социолозите и анализите би преминал тази бариера. Така, общо казано, ГЕРБ води на БСП, Слави води на ДПС, влизат някои извън парламентарни. Ако трябва така да погледнем обобщено ситуацията, всъщност какво искат хората? Стабилност или промяна? Искат и двете. Винаги е ама така. То може ли? Като с ваксините. Искам да бъда вакциниран, но ако може да бъда защитен, но ако може да не поемам риска от ваксината. Искам да съм свободен и да ходя на заведение, но ако може да бъда защитен от вируса. И както обикновено, има две конфликтни гледни точки или две конфликтни
купнежа. Единият е да се случи промяната. Ние сме хронично удовлетворени от света, в който живеем и затова има много основания и вътре в нас и извън нас. И света твърде бързо се променя. От друга страна, тъкмо поради огромният натиск за промени отвътре и отвън, ние купнем по стабилност. Така че ако може някакви да ни обещае, че ще се случи промяна, но няма да се променят нещата, вероятно ще спечели по точки в предстоящата. Трябва да е факир политически. Това, политическото факирство е често срещана жанр в така или често срещана роля в българската политическа сцена. И кой ще е този факир? Виждате ли го? Не. В политиката, която говорим за факир, е много опасно. Защото факира винаги е непредсказуем. За мен има няколко аксиоматични неща. Първо, желание за промяна има и то е много по-сериозно, отколкото беше на предишните избори. Второ, има един изчерпан модел, който няма потенциала да даде визия и хоризонт напред. Имаме сравнително познати играчи на терена, включително ако вземете и Слави Трифонов, той не е влязъл в реалната политика, но вече доста време фигурира в анализите, в прогнозите и така нататък. И трето, мисля, че има такива тектонични движения отдолу, които могат да изненадат включително и социолозите. Вижте застраховката, която правят всички социолози. Всеки казва, това не е прогноза. Това е моментно състояние. Да, обаче, кой може да донесе тази изненада? Ами, кой очакваше, че юни месец площадите ще бъдат пълни? Тоест тази енергия, която видяхме 3 месеца, да. Мислите ли, че някой ще улицетвори сега? Ами искам само ще да ви кажа, прелее в гласове. Ако сметнем датата 4 април, например, студентите, които учат в западноевропейските университети, дори да не са онлайн, ще бъдат в България, защото ще бъдат във ваканция. Това беше основата на протестите, когато бързайте, протестите... Не бързайте, че вирусът тръгне. Не се знае какво ще направи. Всички чукаме на дърво за това. Всички чукаме за дърво. Той всъщност може той да обърка или да подреди сметките, не знам, вирусът. Объркването на сметките на едни обикновено е подраждане на сметките на други. Що се отнася до вируса, няма съмнение, че не вируса, по-скоро страховете и тревогите, свързани с него, ще доминират. Да, и най-вече тревогата по джоба. Наред с здравната, чисто здравната. Тя ще се окаже водеща. Тя постепенно започва да взима превес. Тя ще се окаже водеща и никой не може да предскаже към април месец до каква степен тази тревога ще стане доминантна. Тук в това студио сме говорили, аз очаквах това да стане октомври-ноември в интерес на истината. Истината е, че правителството даде много пари, много се развърза кисията, извинявам се за жаргона, но и последните проучвания и данните показват, че това ще стане доминант. Което означава, че този от играчите, политическите сили, който даде ясен хоризонт, предсказуемост, стабилност и в същото време визия за промяна, той има много голям шанс този път да бъде чут. Тоест... Защото обикновено, знаете ли, обикновено на избори посланията не се слушат. Предварително сме решили емоционално какво правим. Аз, например, се постарах, може да ви изглежда странно, но преди да вляза във вашето студио, така си опресних програмата на правителството. Например, политически не е нормално в един пълен мандат, който завършва, един месец преди края на парламента да не бъде отчетена правителствената програма. Ако ние сме нормални избиратели, например, ГЕРБ трябва да влезе в изборите с отчета на тази програма. Защото 4 години е сложил на масата един документ от 17 април 2017 година, в който има много бомбастични неща. Но тая програма се използваше единствено за отбиване на различни желания на различни слоеве от населението. Примерно, нека променете да учетем и самата новина сама по себе си, че този кабинет ще изкара, може би, пълен мандат, както върват нещата. Да, окей, добре. Но пак ви казвам, няма нищо по-естествено от това да бъде отчетена програмата, когато влизаш в избор. Никой не споменава за това. Не. Например, в тази програма знаете ли какво има? Какво има? Изграждането на единна интеграционна система между Националната здравноосигурителна каса, НОИ, НАП, болниците и доставчиците. Това е електронното здравеопазване. Да, това е заложено в програмата. Ей, Бога ми, само това, ако беше направено, България ще бъде съвсем друга. Има още нещо. Приемането на закон, специален закон за намаляне на административната тежест и въвеждането на принципа на мълчаливото съгласие. За не юристите ще кажа какво означава това. Вие подавате една молба, и ако на нея не бъде отговорено в рамките на 14 дни, администрацията е съгласна.
Ми само тези две неща правят революция в държавата. Те не са изпълнени. Това е една от революциите, много от революции, които не се състояха, но съгласен съм. Значи много добре би било, ако можехме да управляваме и политическия живот, и управлението през програми. Истина, че живот е толкова пълен с изненади, толкова много неща се случиха или не се случиха тази година, че добрите намерения, които тази програма съдържа, някак си стоят много встрани от дневния ред на обществото. Вие като професионален политик сте един от малкото, които четат програмите, и това е много важно. Добре, че има хора като вас, които да ни припомнят, че има и такъв опит да бъде управляван света по целеполагащо принцип, но истината е, че последните месеци нашето правителство, както и повечето правителства по света, се движат и взимат решения под натиска на проблеми, вирусът, които постоянно ги върхлит. Вирусът не може да бъде обяснение и оправдание, обаче съгласен за много несвършени неща, особено когато си имал 10 години време да ги свършиш. Така е, но обяснение защо хората не питат къде е програмата и защо не я отчитате. Това просто не е част от дневния ред. На кого проблем е това? Че не се това е проблем на гражданското общество в България, което би трябвало много по-рутинно, много по информирано и много по-настойчиво да изисква от управлението да спазва нещата, които обявил, че ще направи или да се отчита. Наместо това гражданското общество или се оттегля в някакво дистанцирано и доста често отчуждено отношение към политиката, или се превъзбужда и започва да протестира яростно. Това е, за съжаление, казвам, динамиката на отношенията между гражданите и правителството и управлението. Дадох този пример, защото може да съм наивен оптимист, но си мисля, че това ще бъдат първите избори, при които внимателно ще се четат програмите. Мислите ли? Заради страха за джоба. Заради това, с което започнахме. Защото ако вие ми кажете, че доходът ми ще бъде определен, че ще имам стабилност в работата, помощите ще бъдат насочени към малък и среден бизнес, ще се увеличат детските надбавки, това ще бъде четено много внимателно. Ей, Бога ми, повярвайте, дори аз усещам, че в собствената си битност на един сравнително успял човек обръщам внимание на тези детайли предвид на следващите 2-3 години. Кой какво казва и каква заявка прави? Това е така, защото държавата и нейните управления стана изключително важно. Всички си дадохме сметка, че не пазара, а държавата и нейните решения и нейното добро или не до там добро или лошо управление фатално бележи начина по който живеем и качеството на живота. Вие казвате, че по-скоро аргументите, програмата, идеите би трябвало да активизират хората и да ги ориентират кой как да гласува. Нали така правилно сме? Заради страха от джоба, от джоба, както вие правилно обаче към отбелязвате. Момента не виждаме ли нещо съвсем различно от това, което вие казвате? Общ отечествен фронт срещу ГЕРБ. На принципа всички срещу ГЕРБ. Конструктивно ли е това? Ще сработи ли това? От идеята за това да има фронт за честни избори, защото вече се вменява, че те няма да са честни, до това чисто политически всички срещу ГЕРБ. Работещо ли? Аз не мога да направя такъв извод за обединен организационен фронт срещу ГЕРБ. За пръв път чувам. И как? Извън парламентарните партии, които се опитват да се сговорят помежду си. Ама да вижте, от една страна... Това не го ли виждате? Значи, политическата реалност е следната, ако имам 2 минути. БСП се опитва включително в контекста за честността на вота също да събира такива самишленици край себе си. Има това нормално да събираш самишленици, това няма нищо лошо. Ама от другата страна кой е? Няма нищо лошо да събираш самишленици по повод на честността на изборите. Но в момента, дайте да говорим сериозно, има една опозиционна партия, основна опозиционна партия с реален шанс да победи ГЕРБ, и това е БСП. Всичко останало, отечествени фронтове, събиране на други неща. А те не са ли заети сега със самите себе си? Моля? Те сега не са ли заети със самите себе си повече, отколкото с това как да победят ГЕРБ? Имам предвид вътрешните тежби, които виждаме в БСП. Не, тук ще се върнем, но добре, ако ми позволите, позволявам, като човек, който наблюдава БСП, обяснете ни наистина какво кажа, става в БСП в момента. БСП в момента е в много добра кондиция и политически организационна. За 5 години, последните 5 години, БСП за пръв път в цялата ни 30-годишна история след прехода не направи нито едно безпринципно действие. Това може да ви изглежда комично, но то е огромен капитал в политиката. Нито едно безпринципно действие. Не влезе в коалиция, отказа постове, отказа места, държа се принципно, напусна парламента заради порочния модел. Как да обясним обаче това, че се отстраняват хора, които са критикували лидера?
Не, не. Това е много... Значи, лидерът беше критикуван преди 4 години, когато издигна кандидатурата на Румен Радев. Същите хора, които сега критикуват лидера, тогава критикуваха лидера Нинова, че не издига партийна кандидатура, а издига кандидатура на независим човек, при това недостатъчно популярен. Същите тези хора, които критикуваха тогава с тези аргументи, те спечели президентските избори, удвои парламентарната група, направи увеличение на групата на евродепутатите, единствена в България, и направи пробив на местната власт. Това, че има вътре напрежение, е естествено, защото голяма част от елита на БСП от преди 5 години беше лишен от привилегията да присъства перманентно в парламента и да бъде несменяем в ръководните органи на партията. Ако вие искате да видите БСП от преди 6 години, аз не искам да я видя от преди 6 години. Аз не съм... Тук не правя агитация, нали разбирате? Но заради България аз искам да видя една съвременна лява партия, забележете, с пряко избран лидер. Това е най-съвременният подход. Вървим към финал на този разговор. 80% са се произнесли по тази линия, избирайки лидера, и ние казваме, има вътрешни кормоли и ежби. Големият въпрос е дали ще видим БСП на власт. И ако това, което господин Карадимов, който прекрасно познава БСП отвътре като много старо оператор... Да, и затова го помолихме да ни обясни какво става. Е вярно. Тук има две силни твърдения. Едното е, че БСП е в отлична кондиция, с ясна идеологическа линия, с много силно лидерство. И другото твърдение е, че управлението е лошо и се проваля. Ако двете твърдения са верни, съвсем сигурно беше вече спечели с голяма разлика. Така че сега ще го проверим. Ако това се случи след 2 месеца, значи наистина е дошло време за тази промяна и няма нищо по-нормално от това след 10 години управление на партия да бъде заместено от друга. Ако не се случи, едно от вашите твърдения не е вярно обаче. Трябва да отново да се съберем и да анализираме защо не се е получил. За добро ли изобщо ще се съберем отново, господа? По отечествения фронт е факт, финал. Той съществува. Това, което обаче е добре да кажат тези, които искат генкси да съберат отечествения фронт, е кой ще бъде в ролята на Кимон Георгиев и кой на Никола Петков. Една реплика само. Вижте, няма нищо по-лошо в политиката от безпринципния съюз, дори той и да е оправдан с това да си срещу някого. А ако видим честна политическа игра, аз се надявам, че ще я видим, моето мнение вътрешно е, че много вероятно да не се стигне до съставяне на правителство в рамките на този парламент. Те всички сега бягат от отговора, кой с кого ще видим. Това няма нищо лошо, знаете ли? Финал. Това няма нищо лошо. По-добре да отидеш на нови избори, отколкото тъмно от прожекторите, да направиш едно аритметичен сбор, да сложиш една програма като тази, за която ви казах преди малко, и да твърдиш, че ти имаш стабилно управленско мнозинство. Харалан Александров тази и Росен Карадимов. Тази неяснота е по-лоша, отколкото другата. Ще се видим отново, така си обещахме. Да, благодаря. Ето как продължава предаването. Вирусът, ваксините и страховете ни. В студиото очаквайте директора на Пирогов, професор Асен Балтов. Сега в студиото вече мястото взема професор Асен Балтов, директор на Пирогов и човек, който често виждаме от здравния щаб. Здравейте! Добър вечер или добър ден, както искате. Ако ви е светло пред очите, както се казва. Сега, бързо. Чакаме становище на Европейската агенция по лекарствата за Оксфордската ваксина. Новините последните са, доколкото разбираме, че на път да бъде одобрена. Доколкото знам, в момента текат буквално финалните там неща и може би тук до един час ще има и официална новина. Под условия, нали? До 65 годишна възраст може да бъде поставена. Така това ли? Ще се разбере веднага след като бъде одобрена. Знаете, че има и кратка характеристика, която ще бъде публикувана буквално следващите 24 часа, така че ние ще знаем тогава точно от каква възраст до каква ще бъде одобрена нейното поставяне. Към момента се казва, че от 18 до 65, ако това се потвърди, при положение, че ние сме поръчали солидно количество, 4,5 милиона дози, това какво ще означава? И това ще означава, че ще имаме още едно така голямо портфолио от ваксини, които да добавим, защото, както виждате, не знам дали днеска видяхте. Тоест, това не е проблем за вас, така ли? Не, никакъв проблем не е, защото тя е логистично за нейното поставяне пък е най-лесно. Независимо, че е двудозова, тя няма нужда да се съхранява на минус 70 градуса, на минус 20 градуса. Тя може да се съхранява в нормална температура в рамките на 30 дена и да бъде използвана, примерно, от общо практикуващите лекари. Ами хората на 65 годишна възраст?
Хората над 65 годишна, ако има някакви ограничения, ако тези ограничения ги имат, те ще са, може би, единствено заради това, че се чака една много голяма така разработка или резултати от клинично проучване в Съединените американски щати, което до този момент още не е излязло. И ако там наистина вече говорим за една много сериозна група от пациенти, които са над 50 годишна възраст, тогава това ще бъде допълнително добавено към кратката характеристика. Това, което е притеснително и което се знае, че много малка е била извадката, която е на хора над 55 години и може би това ще има някакви ограничения, но пак казвам, това са предварителни данни, не мога да кажа нищо. А остава обаче и големия въпрос, кога биха дошли тези ваксини, заради проблемите, които следим от седмици между Европейската комисия. Те ще дойдат, ако се одобрят, трябва да дойдат буквално в средата на февруари първите партиди и те постепенно ще бъдат компенсирани. До тогава ще има ли, как да кажа, вакуум? Не. Няма вакуум, защото буквално този месец ще бъдем заляти от 100 000 ваксини. От къде? От кого? От Moderna и от BioNTech Pfizer. Следващия месец още 100 000 ваксини. Което значи, че реално ние ще може да почнем да изпълняваме както втора фаза, която между другото започна в някои области. Ние реално започваме в София от понеделник втора фаза. Трета фаза буквално ще тръгне, може би не по-късно от 15 дена след втората фаза, защото виждаме, че колебаещите са все още не малко. Знаете, че учителите и преподавателите са около 25-30%, които желаят. Всички изчакват, искат да видят какво ще се случи. Фазите, разбира се, не се затварят. Ако има желаещи, те винаги могат да подадат. Тоест някой, който пропуснал своята фаза, може в следващата точно да го така направи. Може след примерно един месец да реши, че иска да се вакцинира, ще бъде вакциниран. Няма да му каже, не, сега твоята фаза приключи, повече няма да вакцинираме във втора фаза. Така че този процес продължава, но виждате, че от днес има промяна и в третата фаза влизат вече всички, които ще бъдат централна избирателна комисия, районни. Да, всички ще са 80 000 човека. Около 80. Да. Пак това е приблизително, защото не знаем колко ще иска да се вакцинират. Обаче, непрекъснато говорим за този проблем. За това, че гледайки статистиките, средноевропейското ниво на вакцинация е в пъти повече, отколкото в България. Не съм съгласен, че аз съм си извадила повече. Тук малко статистика. Колко се оплакаха, че примерно не могат да направят втората доза? Не знам колко се къде. И примерно в Румъния 117 000 човека няма да могат да бъдат вакцинирани на време с втората, така наречената втората игла, защото всички вакцини са сложени и периода, който е 21 дена за Pfizer и 28 за Moderna, няма да може добре, да бъде спазен. Добре, обаче, наистина ли това обяснение, те слагат всичките дози и нямат за втора? Наистина ли важи за всички? И за Израел, и за Великобритания, не, Израел, Германия, Израел, Франция? Израел е нещо съвсем различно, защото в Израел знаете, че те ще имат една договорка с фирмата BioNTech Pfizer, че ще бъдат едва ли не като тяхното клинично проучване за масова вакцинация. Да, те са обещали пълен достъп. Точно така, до... и излязаха и между другото първите данни, които са изключително добри. Мога да кажа, че от 135 000 вакцинирани вече с две дози, само при 31 случая, забележете, 31 от 135 000 е имало заболяване с леки симптоми на домашно лечение. Всички други са имали добър имунитет, което говори много добре вече за едни клинични резултати. Може ли вече да се говори за някакви сравнения? Коя ваксина за кого би била подходяща? Коя не би била подходяща, например, за хора с хронични заболявания? Имате ли вече колеги, които са сложили някоя ваксина с хронично заболяване? Да, ние имаме колеги дори в Пирогов, които са си сложили ваксина и се чувстват прекрасно. И с втората доза също нямат никакъв проблем. Това, което беше първоначално като притеснение и страхове, мисля, че постепенно отпада и хората виждат, че няма нищо страшно в това да се вакцинираш. От днес вече така има призив, който желая да може да се обади на личния си лекар, да се свърже с него. Представям си какво ще е пред кабинетите на личните лекари. Не е така. Нямаше ли друг начин? Пак ще ви кажа. Не е така, защото примерно в Пирогов на ден в един кабинет минават 150 човека. Ако тези 150 човека са разпределени правилно по график, няма никакъв проблем в рамките на 12 часа да бъдат вакцинирани 150 човека. Личният лекар от него се изиска да вакцинира между 10 и 15 на ден. Между 10 и 15 човека на ден може да ги достигнеш в рамките на 2 часа. Това не е никакъв проблем за никой от личните лекари. Понеже виждам, че носите и таблица пред себе си, явно сте готов с някакви данни. Дали може нещо да ни кажете по-конкретно? Например, идват еди колко си количества ваксини, значи до еди кога си трябва да еди какво си количество от населението. Тази таблица мога да дадат само от Агенцията по лекарствата. Аз, за съжаление, нямам тази. Аз просто взех като бройка общо да видим, че наистина 18 милиона ще дойдат до края на годината, ако се бъдат одобрени 7-те
седемте производителя. Да, защото се чака на момента, Johnson & Johnson. В момента, живот и здраве, до края на седмицата ще имаме резултат за третия производител, Оксфорд. Да. След това, в рамките на следващите 15 дена се очаква да бъде и за Janssen, Johnson & Johnson. И останалите три вече не е ясно кога ще станат, но във всички случаи до средата на годината би трябвало и те да станат. И България в тази статистика печална, тогава, която преди малко цитирах, изведнъж ще изпъкне напред с едни гърди. Ще кога това? Еми, до края на годината. Вижте, само ако ще ви дам един разрез на Пирогов. В Пирогов са вакцинирани около 520 колеги. Преболедували са около 550. Такива, които сме ги изследвали да видим дали имат антитела, т.е. безсимптомно боледували, са още около 500. Ние в рамките на един месец установихме, че около 70% от персонала на Пирогов е придобил имунитет с ваксина или преболедува. Т.е. в момента, в който ние вакцинираме 1,5 милиона от българите в България, ще видите, че ние вече ще имаме един съвсем друг разрез на състоянието. Само че остава големия въпрос, на който май никой все още няма отговор. Колко време имунитет се създава от тези вакцини? Е, това наистина, ако го кажа, ще бъда, може би, Нобелов лауреат, но не мога да го кажа. Знае се, за сега, поне че 8 месеца имат имунитет. Може да намаляват антителата, но клетъчната памет и имунитет остава, той веднага може да произведе антитела. Тоест, все още това е процес и ние не можем да бъдем ясни и категорични. Кажете, моля, но бъдете честен. Поискаха ли, премиера, поиска ли ви съвет дали да се отворят ресторантите и да се разхлабят мерките? Ние имаме много сериозни разговори по този въпрос. Да, въпросът е вие какво посъветвате? Ами, ние лично смятаме, че това крехко равновесие, ако мога така да кажа, което сме постигнали, тези благодарение на мерките, които виждате, макар и толкова либерални, наистина са много либерални. Видите какво става в Европа. Е, виждаме, гледаме. Да, ама човек трябва да го усети, а не само да го вижда, наистина да е бил навънка, да се върне и да каже, Боже Господи, там не става за живеене. В момента. Е, има места, където се излиза с СМС. Знаме, че наистина са по-строги. И все пак, какво посъветвахте вие, премиера това, и което и министрите? Чухте, че искаме до края на месец февруари да бъдат затворени ресторантите. И забележете, ако бройките се повишат от повече от 1500 на ден, пак да се мисли за затягане на мерките, защото почнат ли да растат случаите експоненциално, това веднага ще натовари много сериозно здравната система. Само, че... А ние го видяхме какво се случи. Само, че тук някой ще ви каже къде има наистина доказателства научно, че в ресторантите и кафенетата се превръщат в хъбове на вируса. На места, точки за зараза. Ако ресторантите и кафенетата, примерно, могат да поддържат култура на хранене и поддържат това, което се изисква от тях, може би нямаше да има проблеми, но вие ми кажете, има ли ресторант, който да спазва мерките? Тоест, аз такъв не знам. Е, няма ли? Еми, според мен няма. Е, малко. Така, добре, да го обобщаваме всички. Не това е мое лично виждане. Не съм казал, че е на всички, но аз лично смятам, че отпускаме се, почваме да употребяваме алкохол, ставаме по-развеселени, някак си забравяме какво трябва да спазваме дистанцията и това е проблем. Добре, значи казвате, вие съвета ви е при 1500 и нагоре заразени на ден, тогава наистина какво трябва да се направи? Според мен трябва да се преоценят отпускането на мерките и да се вземат. Еми, учениците от дома обратно? Може би някои, да, класовете ще трябва да се върнат обратно. Няма да останат пак само най-малките. Да се затворят моловете, за съжаление. Но нека да видим какво ще стане през следващите 15 дена от 4 февраля. Опита не го ли виждате от Европа? Опита от Европа е свързан с и други неща, които също, за съжаление, ние не можем да ги контролираме, доколко, примерно, тази вариация на вируса, да, британската, няма да и колко време ще трябва за да влезе в България и да доминира над щама. Нали била вече тук в България? Тук е, да. Доказва се постоянно секвенирането, че има, но това са много малко случаи в сравнение с общо заразение. А с бразилския вариант? Бразилския е доста екзотичен за България. Мисля, че ако има двама-трима да се връщат от Бразилия, да, но за сега един мисля, да че се няма. Върне да, и... но няма. Наистина няма. За бразилския мисля, че не е. Системата може ли да поеме след това огъване, което имаше на първите две вълни и една трета вълна? Системата в момента, искам да ви кажа, че е много по-подготвена, отколкото смисъл видяхме какво се иска от нас допълнително и всички сме се подготвили и не искаме да се случва, но сме готови. Аз ви пожелавам обаче да не ви се случи. И аз също интересно си го пожелавам и пожелавам на всички да бъдат здрави, да се вакцинират, защото това е бъдещето. Бъдете здрави, присъединявам се към този призив. Благодаря ви. Така се разделяме, останете с БНТ. Следващата седмица с вас ще бъде Надя Обретенова.